Здравейте, вие отново сте в моя канал. Продължаваме пътуването в Дисниленд. А сега Алисчето ще ви каже какво ни очаква. Тя каза, че там има среща с Спайдермен. Както виждате, това е тренировъчният център. А ти що беше седнал в нейната бебешка количка? С Коки, т.е. с Спайдермен. А защо му викаш Коки? Защото тя му вика Коки. А ти защо му викаш Коки? Защото го е гледала на някакъв друг език. Тя е виновна. На индийски. Защо пускаш на детето филмчета на индийски? Погрешка беше. Да, виждат се оставя отпечатък за цял живот. Всичко е по погрешка. Айде, Алис! Алис, кой е това? А? Отиди да го пуснеш. Hello, I can hear you. Zdrasti? Zdrasti! Zdrasti! She's a huge fan. What's your name? А, хора! Виждате ли сам хот-дог какъв е червен хляба? Я чакай малко. Оригинален хляб, просто малко го ях. Много е вкусен. Take your picture. Всичко е Лего. Даже ако видите и не ми вярвате, ето горе пише Лего. Това означава, че е истинско Лего. Гледайте колко много части покачиха. А вижте, гледайте и горе. Това същото всичко е Лего. Добре, айде да влизаме вътре. Нямам търпение. Вау! Това е доста доста. Има и малко кученце с пръвна. Ля-ля! Много лего. Тук много лего го няма. Е, това го има. Е, това го има. Но... Мале. А това е само едната страна. Това е само едната страна. Дай да видим от другата. О, да, също така и тук е лего. Я да видим да се построим нещо. Тук в магазина можеш да си играеш цял ден. И тук има много части, които даже не знаех, че съществуват. Имаше много скулптури на всякакви неща от Лего. Даже тук може да ги видите даже. Това е копия на фонтана, който видяхме в Disney Adventure World и който щеше да ме наплюе в първи епизод, който сигурно сте го гледали, за сигурност. Лебе, хора! Тук има и Шрек, бе, човек. От страната е тук. Алиса от страната е интересна. Може ли да го вземем това? Това е много яко.
ето това. Вижте, ако има такова на Ферари, би било много яко. Ето това ще избрах. Вижте на колко високо ще качваме другия път. Къде са тези колички? Тук вече влизаме в самия Дисниленд парк. Взехме количка под наем за Алис, за да не се налага да я носиме като я заболят краката, защото това е доста голям парк. Тук пак се опитах да изкарам някой лев като балачка, ама не ми се получи. Хора, тук сме сега на Мейн Стрит улица и там е замъка, даже може да се види върха. Както винаги огладнях, като подуших закуските на Мейн Стрит, които изглеждат като Мики. Не знам, някакъв сандвич Мики. Нека да го опитаме. Добре, само да си ги стопнем. Ще ядеме по пътя. Размести се хляба. Не би това да е любимото на Мики? Да ми изглежда като Мики, би трябвало да е любимото на Мики. А пък момичетата се нахърлиха на Мики пълничките с шоколадов пълнеж. Миска, муска, Мики Маус! Отгръзна ли му кош? Айде сега да ходим на първото екстремно влакче за днес. Качили сме се тук на някаква планина на Белотевиците. Честно казвам, малко ме е страх. Стискайте ми палци, ако умра, погребете ме с един лайк. Ама задължително. Запомнете това лице, защото никога повече няма да го видите. А пък това е влакчето на Индиана Джонс, което даже има лупинг. И ето ги тук нашата банда. Тук са буквално бяха на тази. Добре, че не се качих и аз. Че иначе край сме.
Обратно ли? О, а спускания? Не. Няма пръскания, няма спускания, няма изкачвания, няма лупинги. О, Има само лупинги няколко как? ще ти остане сърци за няколко дни. Да, има натрапчива песничка. Може ли? Да. Ние трябваше да седнем там отпред. Добре хора, ако се чудите къде се качваме, сега се качваме на едни лодки, където карат сено 500 метра, сено 500 метра е целият свят. Сега ще видите целият свят. Я тук има ли на български? Български здравей! Здравей! Гледайте се и вие за здравей! Да видим дали го има на български. Не. Добро! Това беше на ужасно. Явно няма. Да, тук има кукли от цял свят, да. А в кой свят е? А малко по-лошото е, че аз не знам всеки свят и не знам кое откъде. Това е Лондон. Това е Лондон. Да, това. Погледнете. Това е Лондон. Вижте даже и кой е. Мале, вече ми се забиха главата. Това е Франция. Не знам къде е. Крис беше някакво. И сигурно до вечера ще си много кошмар. За сигурност. Тук това снимах с телефона и затова не се вижда толкова хубаво. Иначе е много хубаво. Пожелавам ви това да го гледате на живо от сърце, защото наистина е незабравимо. На следващия ден аз и Али се облякохме като Луди и Джеси и отидохме да гледаме парада. Когато си с костюм, героите много ти се кефат на костюма. И ти обръщат специално внимание и е много готино и Алис много се изкефи. Ето го и дракона на злодеида, който бълваше истински огън. Хора, това е пица Мики, пеперони. Ето как изглежда. Да, тъй като му вкъснем ушите. Не мога. Мъчно ми е. Жал ми е. Добре. Супер. 10/10. Най-накрая успях да откъсна ухото. Точно ми трябваше нужда от полиция и нощ. Да,
Да, това е топ 10 на Мики, който го има почти на всички ресторанти. Трябва задължително да го опитате. Ето, аз даже се изкушавам. Това ли е лапче? Не го видях. И не може цирка да не се качи на цирковото влакче. А пък аз като истински лъв да не се повоза в клетката на лъва. Keep your arms and legs inside the train at all times. Some play, Casey? На дъмбо влакчето, майче. Да, и сме с клетката за лъвове. Ето защо. Ехо! Ехо! Алис! Тръгваме! Снимай! Какво? Искам пак. Чакай. Не е свършил. Да, тук ще караме бавно. Не е свършило. Напротив, свърши. Не. Това е. Не отиваме на гарата. Отиваме на гарата. А, на бас, че не отиваме на гарата. А на бас. Хайде. За 10 евро. Добре. Аз мисля, че не отиваме на гарата. Всъщност за 30. Не, 10 казвам. Сега ще изгърмиш 10 евро. Гледай сега. Сега ще изгърмиш ти. Тя ли, че не сме на гарата? Да, защото не е тук гарата. This song is a book of Please remain seated until the Добре, да спечели 10 евро. Ето на гарата си. Айде, дай ми 10 евро. Добре, ще ти дам 10 евро. Айде. Ана Елза, да. И кораба на Ариел. Видиш горе. Малко е жълта. Голямо плъс. Колко? Ето го този. Този звен. Виж, тук има магазина и къщата. Ето тук виж. Кристоф и Свен. Ето там е замръзналата кралство. Ето е жълта. Добре, хора, тук сме на въртележка на Дъмбо. Ние ще летиме с Дъмбо и можеш да го контролираш нагоре и надолу. Вече чакаме от 30 минути, остават още 6-7 минути. Ами да чакаме! Уху! Къде отиваме? Няма да летим с Дъмбо. Къде отиваме? Да яхваме слона и да отлитаме! Чао! На кой номер сме? На номер 14. Айде тук! Айде, аз ще го контролирам. Сори. à l'intérieur. Pour votre sécurité, veuillez attacher votre ceinture. Pour faire décoller Dumbo, utilisez le levier de commande qui se trouve devant vous. Merci et nous vous souhaitons Време е за полет! Качваме се. Ще ви кажа. Хора! Сега ще се качим на най-високото.
се вижда целият парк. Мале, колко е високо! Я да видим, може през това време да гледаме и на кое да се качим на следващото. Да не го може би на... Всички големи коне бяха заети и трябваше да се кача на най-малкия кон. Тъпо. Алис! Его! Аз съм дошла на Дисниленд. Лягушките! Дай тука! Това беше атракциона на Пинокио. Беше малко като филм на ужасите, защото беше много бързо. Тази сутрин закусвам в Агриба, като ям палачинка с шоколад, ето там я взех. И давам 10 до 10. 10 до 10. Хора, сега ще потъркаме лампата на Аладин и сега в Агриба. Tu veux bien? Yes! Alors, marche! Alors, vas-y! Passe-moi, sauce Ramadou. Passe-moi, ton balou. Qu'est-ce qu'il reste? Passe-moi. Мале, качихме се на един уникално огромен кораб. И така обикаля и сега ще видим всичко. Не точно всичко. Ще видим тази планина. Това е влакчето, където ревах, но искам да се кача пак. Втори опит. Да. Този път ще вземе носни кърпички. Ел магиосното имение! Да яхваме влака, ето тук що пристигна и да го яхване и да отиваме да правим обиколка на Дисниленд. Ne manquez pas du panoramique du joyeux des royaumes. Хора, в момента сме на улица Мейн Стрит и ще ходим към планината на Грамотевицата и ще... Чакай, че... Добре, готови сме. И миналия път се разревах. Ще дам втори опит. Втори шанс. Тук сме сега в един тунел. Доста интересен тунел. Това какво? Това какво е? Разни изобретения. Ето как е построена статуята на свободата. Ето как е построена статуята на свободата. Знаеш ли, че французите са я подарили на американците? Не. Явно французите са я подарили на американците. Да. На американците. Да. Вижте, това е като знамето на Франция. Ами, не точно. Нещо такова. Ето там горе е като знамето на Франция.
децата. Доста интересно е. Винаги съм искал да отида там. Сигурно някакво шоу има. Това. Шапки от едно време. Тук даже има, правят им. О, играчките от Toy Story! Бас! Мага! Много е готин. Има и костюми и много неща. Да, не. Тук сме... да. Ето тук беше ход. Беше много. Толкова направо не мога да го опишам. На къде сме сега? Направо ли? Там може да минем за по-пряко. Да, айде да минем едно по-прямо. И също така една тайна штука. Тук се минава напряко. Изминаваш дългите тълпи и е много по-бързо. Ето го кораба, който се качихме. Докато висиме на опашката и научих мама на Hello girl. Hi, what's your name? My name is Polly. Oh God, hey. What's your number? Oh, my number Yes, your number. 67. Wait, 6'7"? Yeah. 6 hands, 6 hands. Да. Дай пак. Много хубаво беше, дай пак. Айде да мърте. Девинчо. Сега смакнете деца си. И пак сме тук най-накрая след, не знам, 40 минути, доста време. И да му дадем втори шанс и ще видим дали ще плаче, ще се радваме ли, ще плаче ли от радост, не знам. Качихме се и съм готов. Дано да не се опитва на горе. les oreilles. Как е втория път? Дълго. Ами, дълго. По-добре беше от първия път. Колко е дълго? Кажи нещо, разкажи бързо. Беше яко. Утре го повтаряме. Ама дано да не свърши. Et attendez bien qu'on vous dise de descendre. О, даже говоря.
И тук на площада трябваше да си покажем на програмата, все пак сме от цирка. Защото успях да направя батълфлик с ръбачката. А това е Дедпул, който покани Криси заедно да танцуват в неговото шоу. И тя се справи страхотно. А пък на мене ми беше по-смешна тая баба, която беше до Криси, направо изкърти дансинга. И ето ни вече в лазерната арена на Toy Story. Green Squadron will retrieve the power cells, while the rest of you concentrate on those robots. И последния ден не ни се даваха 30 евро за количка под наем и ползвахме главата на тати. А на Алис беше още по-забавно. Няма го. Викни го пък. На другия ден останах без глас, но Мики поне дойде. Това е важното. Бай-бай!